Вместо да влизаш в профила и да следиш съответно кога е влизала, нали, кога си е качила стори и всякакви такива глупости, по-скоро вместо това излез и направи нещо с живота си. Защото ти на тези сторите, на тези нейни постове ти контрол нямаш. И като нямаш контрол, единственото нещо, което мога да правиш е да си слагаш някакви сценарии в главата. Да, например, качила си я стори, че е била на дискотека и ти почваш да влизаш в филма, нали, нея се е заговаряли, тя си е говорила с други мъже и ти става тъпо. Това е сценарий, нали, който ти не знаеш дали се е случил. Другото какво става, влизаш в профила и гледаш, че няма никакво стори, примерно от петък вечер и си казваш, ми тя не е излизала на дискотека. Да, ма ти някак знаеш, тя може просто да не е качила стори. И точно поради тази причина влизането в нейните социални мрежи, след като жената се е отдръпнала, говорим естествено след като жената се е отдръпнала, са абсолютно безмислени и пълна глупост за тебе. Поради просто причина, че отново казвам, ти нямаш контрол на това и само единствено слагаш едни сценарии в главата си, които нямаш никаква представа дали са истина. И когато съответно не знаеш дали това е истина, защо го гледаш? Какво значение за тебе има, като ти просто нямаш никаква представа какво се е случило? Нали, ти може да видиш някаква нейна снимка, да ровиш там кой е харесал нали, снимката, да видиш някакъв мъж и веднага да си вкараш сценарий, тя сега се е запознала с него, край тя ме забрави. Това са пълни глупости и това са детински истории, така че съветвам те като мъж да спреш да го правиш, защото пак казвам, нямаш контрол на тази цялата ситуация, имаш контрол само единствено върху себе си. Ти нямаш контрол над жената да й кажеш, не дей да ходиш на дискотека, не си говори, това са абсолютни глупости и детински истории. Тя ако иска да го прави, ако иска постоянно да ходи на дискотеки, даже това е подарък за тебе, поради простата причина, че по този начин ти сам виждаш с каква жена си имаш работа. Нали, ако си умен мъж, естествено, ако си някакъв заблуден, ще си кажеш, аз ще я променя. Какво ще промениш, брат? Няма, това си е тя. Ако тя има желание да ходи по дискотеки, ти трябва сам да си замислиш, че това нещо е подарък за теб, защото тя сама ти показва каква е. И когато това е случая, просто много по-лесно трябва да му прекратиш взаимоотношенията. Но как се прекратяват лесно взаимоотношения, когато не си отчаян мъж? Кога си отчаян мъж? Кога не си отчаян мъж? Когато си уверен мъж. Така че излез, направи нещо в живота си, което ще те направи уверен и евентуално после няма да имаш най-вероятно кой знае какъв проблем с жените, ако действаш правилно и ако си изиграеш картите правилно. Ако продължаваш да влизаш в профила, няма да станат нещата. Ако в момента имаш конкретен казус с някоя жена, по който си усетил, че тя се отдръпна, може да направиш две неща. Едното е да поръчаш моят наръчник горе от линка в биото, каза се върни си обратно. Другото нещо, което можеш да направиш е да влезеш на пълно безплатната общност, където получаваш напълно безплатна консултация с мен, за да разгледаме твой казус и да видим как аз мога да ти помогна. До скоро!